Евтиният кашкавал съдържа малко мляко, малко мазнини и много вода. Това показва проучване на организацията Активни потребители. В два от изследваните от тях продукти са засечени и растителни мазнини. А за какво да внимаваме, когато си купуваме кашкавал? Това разказва Златина Захирова. Много потребители не обръщат внимание на детайлите. Един куп са задължителните изисквания към етикетите. Освен това, сухото вещество в качествените кашкавали, т.е. млякото, трябва да бъде не по-малко от 56%. Проучване обаче, не представително на организацията Активни потребители, показва, че има сериозни разминавания между очакванията за качество и реалността. Нека видим още. Едно парченце кашкавал от пита. В търсенето на качество потребителите са единни. Старая се да си купувам качествен кашкавал. Ами цената? Има значение, ама не само тя. Именно ниската цена обаче е отправната точка в изследването за качество на организацията Активни потребители. Проверили 10 марки кашкавал на цена от 9 до 12 лева за килограм. Това е една цена, която е горе-долу излиза себестойността на продукта. За да може той да се продава в магазини, в търговски обекти, със сигурност цената ще е доста по-висока. Може би между 15 и 18 лева. Изследванията на кашкавалите показали, че при повечето от тях липсва част или цялата задължителна информация на етикетите. При 7 от 10 проби сухото вещество е по-малко от 56%, както се изисква от продуктите по българския държавен стандарт. Като прибавим много по-високото водно съдържание при 70% от изпитаните продукти и добавим и високото количество въглехидрати, което също не е добър признак и означава от една страна, че продуктите са недоозрели, но от друга страна поставя съмнение, че може да има добавки, като например нишесте. Най-фрапиращото нарушение е, че в два от продуктите са открити забранените в кашкавали растителни мазнини. Ако продуктът съдържа такива, не може да се нарича кашкавал и трябва да е на отделен щанд. 12 000 тона палмова мазнина е внесена от млекопреработвателни фирми през 2016 година. Те са били вложени в иначе млечни произведения, наречени. От Агенцията по безопасност на храните отказаха коментар на проучването. Обясниха, че изследваните продукти не претендират да отговарят на българския държавен стандарт и за това няма защо да им бъде търсена отговорност. От Активни потребители алармират още, че макар компромисите с качеството да водят до по-ниската цена на кашкавалите, то рисковете остават за здравето ни.